А какъв по-добър начин да продължим темата за женската красота и сила чрез поезията? През ноември отбелязваме 100 години от рождението на поета Вътьо Раковски. Един от онези гласове, които остават живи и далеч отвъд времето, в което са звучали за първи път. Чуйте какво е за него красотата и как звучи стихотворението "Откровение", посветено на съпругата му. А веднага след това ще се свържем с неговия син Александър Раковски, който ще ни разкаже какво предстои по повод годишнината. Красотата съм уважавал цял живот, обичал съм красотата на жената специално съм боготворял винаги. Това е най-нежното, най-хубавото създание на този свят. Тя е по-хубава от изкуството, от картината, от музиката, от поезията. Тя е поезията. Никой преди мен не бе забелязал, че ти си красива. Всички те отминаваха, а аз те открих. Тези очи като капки, в които света се оглежда, аз ги открих. Тези коси като тайни, които ухаят на пролетни нощи, аз ги открих. Тази душа с вълшебство, каквото дори и душите на песните нямат, аз я открих. Твоите устни открих. Твоята целувка открих. Твоите пръсти и тяхната ласка открих. Тебе открих. Никой преди мен не бе забелязал, че ти си красива. Сега всички към тебе се стремят. Не ги забелязвай, отминавай ги. И ти. Няма как да не се замислим колко съвременна и колко човечна остава поезията на Вътьо Раковски. По повод 100 годишнината от неговото рождение, сега пряко от Париж включваме неговия син Александър Раковски. Здравейте! Здравейте! Как сте, господин Раковски? Добре, благодаря. Разкажете ни малко повече за това, какви събития предстоят по повод отбелязването на 100 годишнината. Ами това, което вече отмина и което в момента тече, е отразяването в медиите. От друга страна, издателство Мусагена издаде една стихосбирка. Стихосбирката 100, която държа в ръцете си в момента. В която съм събрал по мой избор най-добрите и най-силни стихотворения от цялото му творчество. Но най-същественото и най-важното е поетичната вечер в Перото, в литературния клуб Перото, когато ще бъде прожектиран един видеорецитал, така да го наречем, нов жанр, в който различни актьори рецитират стихотворения на поета. Аз направих този избор, защото обикновено се прави, кани се един актьор или двама, най-много един музикант на живо, а така с 8 души различни любими и стари приятели, любими актьори и стари приятели и една очарователна виолистка, ще остане нещо след това събитие. Така реших и се надявам това да хареса на зрителите. Разбира се, ще има и представяне от поета Георги Константинов, който е също стар приятел на баща ми, по линия на Пен клуба. И така. 27 ноември, литературен клуб Перото. Нека да припомним още веднъж за нашите зрители. Кажете ми обаче, какво според вас е завещал вашия баща на българската литература? Ами, по мое мнение, това, което остава с неговата поезия, това е една искреност, една чувствителност, една естественост, която е далеч от всякакви лозунги, политически и вечни дружби, заради което на времето той си поизпати малко, но това е, което смятам, че е стойностно и това е истинската поезия, де факто. Ще си позволя да прочета нещо много кратко, тъкмо от стихосбирката 100, стихотворението Нестинар. Дните ми са огнище, по чиято жарава тича бос духът ми. Има ли обаче нещо, което вие винаги си спомняте или винаги усещате, когато чуете стихотворение на вашия баща Вътьо Раковски? Ами не може да няма, защото той беше много, нашата връзка беше много силна и той беше един
кротък, спокоен, естествен човек, земен, симпатичен и добър с хората. И когато четеш негово стихотворение, изведнъж не можеш да проумееш откъде идва тая богата метафоричност и тези емоции и този философски заряд. Това е един парадокс, който според мен се нарича талант. Просто. Има ли думи, които ви е споделял и вие никога няма да забравите? Много, но сега не мога да... Какво най-често ви е казвал? Той цитираше едно стихотворение, вече не знам и на кого, цитираше един стих: "Сине мой, надежда моя скъпа". Това беше едно обращение, което така под формата на шега, той обичаше да се шегува с истинските неща. Някакси, за да не излезе много сантиментално или кой знае какво, но така. Това си спомням в момента. Сине мой, казвате сине мой, надежда моя. Използвайки думата надежда, какъв според вас е интереса от страна на младите читатели към стиховете на вашия баща? Въобще, възможна ли е тази връзка между поколенията чрез силата на поезията? Аз не мога да преценя до каква степен младото поколение консумира поезия. Казвам не случайно консумира, защото те консумират информация от други канали и на други носители, а не на книжни. Но бих се надявал, искам да се надявам, че някакси това ще тая духовност, в която ни напуска, за съжаление, прогресивно, ще се завърне и мисля, че това, което правим с тази литературна вечер и с тия рецитации, вие с вашето предаване, това е една крачка към, макар и плаха, макар и отчаян опит да се преборим с опростачването, което, за съжаление, се шири днес. Обещавам ви да продължим тази битка. Това са финалните минути от предаването ни днес, но ще ви очакваме и тук в студиото, в навечерието на 27 ноември, когато, още веднъж припомним на зрителите, ще бъде отбелязана 100 годишнината от рождението на поета Вътьо Раковски. Благодаря ви за отделеното време и за това включване. А стихосбирката 100 е част от поредицата "Вчерашна вода", която вдъхва нов живот на вече издавани автори и на поезия, която спокойно можем да кажем, че не остарява.